Казах ли ти? Ето си моята! Вайса, Варда! Стай се! Варда! Варда, волен! Колко пъти? Колко пъти? Почукваш. Молиш разрешение, докладваш. Що се юраш като говедо, бе, Трифоне? Хайде пак. Влез. Разрешете го, съм Пете. Така. Сега казваш там каквото има, каквото и да е. Обраха! Банката! Господин Пете. Така. Добре. Видя ли, че можеш? Ама сте прошлици. Не се сродявате. Бягате от културата, бе, Трифоне. 8 милиона. Да. Кажи, Спасиев. А. Обрали са банката, бе, Трифоне. Какво свърших ти, бе, Спасиев? Аз какво? Аз защо? Ще видим, ще видим. За смях станахме. За срам ме направихте. Хайвани с хайвани. Който е? Яйца. Мои лични яйца. Той полък ли или хазна, бе? Колко бяха? Три. Яйцата тук, парите ги няма. Парите колко бяха? 8 милиона и кусур. 8 милиона. Олеле, мале, ще се беся. Ще се беся и туйко. Чакай, Роман, не успокойся. Чакай сега, моля се. Моля се, Хайде. Романе! Води ги в кауша. Ама как? И без възражение. И тук нищо да не се пипа и размества. И това е също. Матейко, не се обличай. Не дей да ми интимничиш. Какво интимничиш? Моабета се е моабет. Работа спасе. Води го. Възражавам, господин. Възражавам. Ще се оплача. Най-горе. Ти какво си мислиш? Как смееш? Тъй като те гледам, Романе,
Твоя роман е прочетен вече. На първа страница. Резил. Кой сте, бе? Да не би ваше дето и прошение? Работата ми се вижда тук мръсничка. Понамери се на шарлатанлък. Господин Махмудиев. Дозволение за събиране, изкупуване на моровото рокче. Какво рокче? Какви рокчета, ако смея да попитам, господин Махмудиев? Тюхчев. Инспектор Тюхчев. Криминален отдел за извънредни происшествия. Прося извинение. Сезирайте ме с обстановката. Демек, Докладвайте. с кое да подхвана? Естествено с началото. Да. Може. Сега нашите са хора кротки. Иначе не покрадват, ама с мярка и на древно. Суджуци, петмез, арпаджик и тук там по някой пара. Така сега, господин инспекторе. Сега всички попипват по-малко, както си му е редно. Даже раздавача понадниква писмата да понучи туюни. Ей. Коя е онази персона там? Искам да видя касиера. Имате касиера? Роман! Подайте Роман! Този Роман глупак ли е? Да е шантав не е. Водим го за редовен. Ама къща си прави и не му стигат пари за цигли и други такива. Вода, водичка. Почакай, братко. Първо признай и после. Стражар! Водичка. Колко време го осоляваш? Комай трети ден вече. Свършил си му бъбриците. Взех милионите. Скрех милионите. Вода, водичка, водичка. Ей, най-сетне призна! На ти водичка. Водичка, водичка. Да се освободят всички арестувани. Те са вън от моите подозрения. Този също. Трудното тепърва започва, господин кмете. Вода. Първо аз, любезни. Где съм?
в нашият гостолюбив дом. Велизар. Велизар Карадушев и моята изплашена до припадък за вашето здраве майка. Карадушева Елиза. Вие сте доктор? Почти, без 2 семестра. Аз съм отровен, да. За ваше и наше щастие не. Ами този лугав вкус. Магнези сулфатици, английска сол. Ми тия травми в стомаха. Колика абдоминалис, спазми следствие солта. Забравете за случилото се. Това е... Столичният търговец и депутат Теодор Карадушев. Наш баща, съпруг и покровител. Да. Пардон. Мама. Извинете. Вие, любезни, догаждате ли се кому е била нужна тъс просташка шега? Предполагам само някой, комуто вашето присъствие е нежелателно. Но защо, което е по-логично, не отрова, а тъс обидна сол? Не ми е понятно. За да унижи, за да манифестира превъзходство. Превъзходство! Над кого? Над инспектор Тюхчев. Шапката ми. Паси палтото. И ако ви е любопитно, докторе, следвайте ме. О, благодаря. Айде. Рано е. Рано е още, миличък. Какви са тези неща? Ключа, господин инспекторе, заедно с гащите на касиера, турих под стража. Ако трябва. Стражар! Не трябва. Върни се! Разбира се, от занаята. Видел? Да са пребивавали или пребивават в града ви майстори по деликатна железария? Цеко. Цеко ковача. Източва палечници, подкови, клепа. Става реч за по-фин инструментариум. Чиста работа, господа. За жалост, подобни престъпления погребват в архивите. Какъв удобен шанс да се проявите. Какъв бон шанс, инспекторе. Ето, това е къщата на касиера Роман. А това там е неговия прозорец. Следвате ме. Махай се! Прибирай се! Тръгне се оттам! Тихо! Тихо! Не говорете! Тази каца? С какво може да се обясни нейното присъствие тъкмо под прозореца на касиера?
Това може да се обясни с капчука, с чучура. Кога, вали, нашите слагат каца под капчука? За дъжовница. По-ператна била. Спомнете си датата на последното дъждоваление. На 6-ти того срещу Енов ден. Точно. Бутнете. Аз държа, че вътре има нещо. Кое да бутна? Кацата. Бутнете кацата, бре! Ей! Стражар! Ева. Назатък! Назатък, бре! Какво се снима толкова? Тихо ви казвам! Не се знае! Как може да се знае? Назад се дърпете! Какво ще снима? Не се излагай! О! Тихо ви казвам! Хартийка от карамел Лукс. Вие сте удовлетворен? Напълно, приятелю. Напълно. Седни, седни. Вие спите обикновено тук, Да. нали? Да. С жена си. Аз похърквам. Тя по тази причина избягва да лежи до мене. Естествено, сваляте си панталона преди лягане. Спя си понякога с него за по-сигурно. Кое му е по-сигурното? Да не го задигне някой с ключовите барабар. А къде го поставяте, когато занемарите вашата предпазливост? Там, на закачалката. Да. Много удобно място. Предполагам, пак заради удобство отваряте и прозореца. Задушно е нощем за това. Но той е височко от пътя. Височко за вас. Но за някой, комуто са потребвали милиони, не. Особено след дъжд, когато долу се появява каца под чучура. О! Пембян конец. Сега един интимен въпрос. Събувате ли тайничко понякогаш по други причини и на друго място панталона си? Това е много съкровенно и мое лично преживяване и... А солена риба ядваш ли? Само риба, не. Не го травматизирай. Всичко ще си излезе наяве. Нали? Един последен въпрос. Твоя ключ беше ли единственият ключ за банковата каса? Само той ми беше. Кълна се в Николча. Господин инспектора пита, има ли втори ключ на друго място? Какво? Спокойно, говори. Чувал съм, че господин директора имал в личния си сейф друг авариен ключ. Mademoiselle, je vous prie. Очудваме фриволното поведение на господин банковия директор. А кой е господина с коприненото шалче?
Господа, моля ви. Лъжа ви всичко. Je vous prie, mademoiselle. Tout est tellement... Запазете благопристойно поведение. Моята любов стопи в гърдите ми леда, но за тебе тя бе шега. Страшно ти казвам. И забрави веч ти клетвените си слова. Истинска любов не бе това. Лъжа бе всичко, сладка беше тя, зато и тъгувам, че бързо отлетя. След в устата на тази дама, както виждам, са се лепнали най-благочестиви особи. На официалната маса. Що е той? Каварма с праз, господине. Специалитет на заведението. О! Всичко сладка беше тя, зато и тъгувам, че бързо отлетя с лъжа твоята любов. Между нас казано, не похлопват ли си ги стоги с чарковете на нашия приятел? Подарете, господине! О, пияните такива! Дяволи проклети! Ей, Сесил, много си важен, бе. Добре ли чух, госпожице? Споменахте някакво име. Сесил, познахте, нали? По работа ли насам? Махай се от тук. Затваряй си човката, госпожице. Ще ти струва скъпо. Шапката ми? Добро утро, инспекторе. Дай Боже и добра сполука. Пък си хубав, бе. Ало, централа. Госпожице, спешно ме свържете с господин кмета. Господин кмет? Да? Веднага свързвам. Добре. Господин кмете. Кмете. Кмета на телефона. Под леглото ви има адска машина. Каква машина, бе? Поставена от заклетия ни враг. Действайте веднага и целесообразно. Кого заплашиш? Кой сте, бе? Симпатизант, бе, Що ти не кмете. гледаш работа, бе? Келеса, О, добро утро, господин народни представителю. Добро утро, господин депутат Карадушев. Как върват политическите ви интрижки, Карадушев? Дързайте. Тъй като ме гледате, за колко ме купувате? Не бихте дали и пукната пара, нали? Отчутва ви, наверно, доброто ми настроение. И се питате защо? Любопитствувате, нали? Любопитствувате до припадък.
Добре, нямам тайни от вас, защото там в джобчето си аз крия 2 нещица. И то какви нещица, господин Карадушев? Вие ще кажете, как? Нима, това буклуци. Рано е още миличък. Затворете си очичките. Фокус, фокус, фокус. Мок. Дух или човек? Покажи се. Закуската ви. Госпожо, какво? Госпожо... Но защо? Простете, госпожо, станахте жертва на мое нелепо заблуждение. Предан. Учителя по френски? Там горе, но няма го вкъщи. Нищо, ще го почакам. Нещо приятно ли, господине? Аха. Вярвам, ще ахне. Супички ги направите. Ой? Защо не ах или ох поне? Какво е това ой? Инспектор Тюхчев. Аз съм невинен. Невинен. Je suis innocent. Ай, стига да ще си загубите паметта преди да сме си обяснили. Седете тук. Je suis innocent. Пийте вода и ме слушайте добре. Je suis innocent. Добре, бе, пий вода, бе. Не знам, ще видим. Не знам. Може би. Какво за пък? На 3 того госпожица Жозефина ви праща бележка. Аз не съм... Ви праща бележка. Аз не съм... Любими, аз всичко съм премислила. Бъди мъж. Аз съм... Какво ви предлагаше госпожицата в замяна на своята любов? Нещо чудовищно, ужасно. След 2 дни втора бележка. Не те познавам повече. Точка. Мухльо. И защо Става понятно, вие сте отказали. Към кого предполагате се е обърнала за съдействие? Не мога да знам. Вярвайте ми. Je suis innocent. Всъщност, моята работа тук е свършена.
Довиждане. Апропо. Забелязвам, имали сте визита. Много прясна визита. Може би с нощи? Не. Някой нервно е крачил наоколо. Безобразно е надупчил дюшемето с върха на бастуна си. Не. Кой беше? Не ме погубвайте. Той кмет. Господин кмета. Той предполага. Не. Каза, че е сигурен. Насилваше ме да призная. Заплашваше ме. Да делим вика по-равно. Иначе... Келорьор. Ужас. Келорьор. Ужас. Кмета. О. Оревуар, мон ами. Моля ви, вземете, запазете всичко в тайна. Ако господин кмета, ако жена ми, аз имам жена, ако тя узнае, ако тя узнае, обещайте. Обещавам. Мухльо. Бянка, аз родена съм в далечна Саламанка и горя от луда страст. Бянка, аз жена съм от гореща Саламанка, само те обичам аз. Само тебе обичам аз и нощи. Тази дама излъчва опасни флуиди. Как с Кришо мята очичка насам. Не ме въвеждай, Боже, в изкушение! Искам тутък си да уточня, господин кмете. Вниманието на госпожицата е отправено предимно и без съмнение върху нашия гост. Ние двамата сме о конкур. Нека е. Щом господин инспектора проявява интерес. Колко му е? Ще дръпнем после. Една авантюрка. Интимно контактче. Нали го синтюкче, а? Моят интерес, господин кмете, е бил и ще бъде към всичко и всякога само професионален. Недоумявам думите ви. Проси извинение. Бянка, аз жадувам нежни ласки и целувки, прегърни ме и мълчи. Обладайте се да любезни. Ах, пардон. Подайте ми нещо. Хванете се за бастуна ми. Мерси. Ах, какъв авантюр. Би казал, че в тази душа способна на такъв безпаметен сън няма и поменото кризение. Да не пречи на работата ни. Седете там. Вариант номер 1, приятелю. Престъпника в оная нощ се добира по същия този начин до тук. Взема от тази закачалка ключа на касата, ведно с панталона и се
Отваря касата. Напъхва парите в специално приготвена за случая торба или не знам що. Заключва и отново се връща, за да постави на своето място всичко, както си е било. А господин касиера си спи и нищо не подозира. Аз допускам, че похитителя, бидейки в добро настроение, забележи, той е дъвчал дори помпон по време на своята визита. Си е позволил да се погаври с блажения му сън. Погадиличко е, например, петите му. След което подава невидим в мрака, за да потули плячката си. Фантастично. Говорите, сякаш там сте били и сте видели всичко. Всичко. Дори лицето му. Приписвате ми чудодейни възможности, приятелю. Вторият вариант. Мъгла. Пълна мъгла. Но не съвсем непрогледна. Какво виждам? Господине... Разхождате се насам-натам в раирано облекло. Репетиция за той, което ви очаква. Или нещо друго. Вие се шегувате, но... Напротив, съвсем не ми е до шега. Аз съм луд. Аз съм луд, господине. Аз нося тук смазваща тайна тревога, която... Смазваща, да. Но не съвсем тайна. Поне за мен. Изчезнал е ключа на касата. Бил доскоро в личния ви сейф. Нали? Господи! Сега с мен какво, а? Сега с мен какво? Господи! Господи, какво стане с мен? Спасявайте се, господин Спасиев. Де може да бъде този ключ? Не мога да допусна, ей, Богу. Не мога да допусна. Допускайте. Допускайте. Този диван, който много знае, едва ли някога ще проговори. Не. Добре. Аз ще ви помогна. През нощта на 2 срещу 3 вие идвате тук с скъпа гостенка. Опит за грехопадение несполучлив. Пиян като казак заспивате мигом в прегръдките й. Но гостенката е опитна. Тя знае какво иска. Ах, тая мръсница. Ах, тая кална развратница. Не така. Не така. Не обича мъже, които хулят бившата си любов. Ключът е бил в ръцете още същата нощ, а банката е ограбена цели 3 дни по-късно. Защо? Разколебана, изплашена,
хитра маневра по волята на скрит в тъмното зъл демон. Какво ще правите с мен сега? Ще чакате моето разпореждане. И не се разхождайте само. Молете се. Молете се. Добър вечер, миличе. Добър вечер. Госпожица Жозефина. Стая номер 6. Тя ви очаква, господине. Как очаква? Аз не съм предизвестил. Тъй каза. Очаквам господин бял костюм. Не мен, не мен. И благодаря на Бога, че бързам сега. Айде, покажете се. И да не си играем тук на сляпа баба. Чувате ли ме? Не помръдвайте. Как дълго ви очаквах. И вместо с цветя, нахлувате с пистолети. Сложете оръжието тук, в ръката ми. В противен случай не ще имате време дори да съжалявате. Вие сте пленник. Мой пленник, господине. Съсъла. Най-ловкия. Неуловимия. Съсъла. Кошмара на полицията. Спипан от една фльорца. Една мърла в бранша. Ти опоска банката, нали? Под носа ми, когато парата бе почти в джоба ми. Хода се взе. Внимавайте, заредене. Слава Богу. Няма го вече съсъла, госпожице. Работя на обратния фронт. Не ме ли водакаш? Не. Продажно копеле. А беше мой кумир. Моя мечта. Нищо. Бил си. И си оставаш такъв. Цял живот съм била прелъстявана от уроди, Господи. Сега е мой ред. Събличай се и бързо в леглото ми. Аз ще те последвам. Госпожице Жозефина, вие неуместно лошо се шегувате. О, нека е шега, но най-приятната. Не се думи. Ето пръщето ми ляга на спусъка. Жарка тленност или студена нетленност? Изберете. Предпочитам жарка тленност от другото. Ликьор пиеш ли? Да, защо? Винаги не знам какво е. Шартрез. Ай! Какво звучно име, нали? Да. Малко е звучно. Шартярс. Шартрез.
Не. Да. Една чашка няма да ти навреди. Дори напротив. Ох, че е горещо. Опа! Ох, какъв профил. Ти си много хубав, бе. Не бой се, бе, моето момче, не бой се, бе. Няма страшно мило тук. Че не си сладки. Но разберете, така не може. Няма да стане. И Джакомо Казанова би рухнал в подобна ситуация. О, колко си сложен. Папироса? Не. И отпуснете се, какво ви пречи? Гнети ме истината за вас. По-скоро тайната. Вашето участие в обира на тая проклета банка. И махнете тая цеп от слепоочието ми. Това ме свършва. Айде, моля ви се. Добре. Ще ти помогна. Оля. Докладвайте. За мен? За моето минало? Не за това. Знам достатъчно. Дафина Бикова и Ширкова, родена 903 София. Крадла, рецидивистка, позната в подземния свят като Фани Дантелата. Осъждана, затвор. О, кога успях? Тогава направо към милото настояще. На втори срещу трети спипвам ключа от оня сладострастник, директора. Бях разколебана, уплашена. Реших да опитам, но не сама. Потърсих съучастник. Намирате един, той се оказва Мухлю. Намирате втори. Да, ти знаеш твърде много. И с него след 3 дни... Не. Стана излишно. В същото време някой друг отмъкна апарата. Невъзможно. Невъзможно. Тогава кой? Как? Къде по дяволите изчезнаха тия милиони? Не знам. Кълнати се. Ключа, върнете ключа. Ейко там. В долапчето. Слушай, не се опитвай да ме въртиш на пръста си като хлапак. Ще те тикна в дранголника за цял живот. Чули? Беше там. О, Боже. Наистина го няма. Съветвам ви. Никакъв контакт с когото и да било. И ни дума за моето посещение. Грози ви опасност, госпожице. Смъртна опасност. Во имя Господне! Во име Господне и во име закона, отче. Инспектор Тюхчев. За вашите стремления, господине, чух премного похвални слова. И нека молитвите, що отправих за вас и спасението ви,
достигнат висинето и Бога. Дошло е време да спрете вниманието, Господне, върху личното си спасение. Де и как прекарахте нощта срещу Еньов ден? Моите светски деяния са досущ човекоподобни. Бог вижда и в деня на страшния съд. Много далече, кой ще чака? А да не живее живот на карталите. Я не го усуквай, отче. Ти, езуитино, в оная нощ смирено и със сатанински слова избиваш от главата на госпожица Жозефина безумното й решение. Не пропускаш с висше поднесения ти случай. Тайно отмъкваш ключа и сам вършиш пъкленото си дело. Ще те разпопя, на съд ще те дам. И обещам ти, няма да е по-малко страшен. Не сквернете Божия храм. Не сквернете Божия сан! Папе! О, Лилия Божичко. Аз пак ще се върна. Бог е милостив. Бог да, но инспектор Тюхчев никога. Боже. Заповядайте. Не си. Аз в своята приприяност подраних наверно, за което ще ми извините. Ласкае ме приятно вашият изискан жест и вниманието ви. Прекрасни са. Моля, бастун. Да. Вашата покана, госпожо, ми дава възможност да залича следите от тъй неприятната ми заблуда миналата утрин. Моля, след вас. Пък чувах неведнъж най-възхитителни слова за вашето изкуство да приготовлявате кейк. Изкуших се да... Само заради кейка ли? Нима е нужна многословност от моя страна. До времето за кейка един лукс бомбон. Не бързайте, любезна госпожо. Тази бомбонера е празна. Не. Но как това е невъзможно? Не ли съм магесник? Господин Тюхчев. Истински магесник. Напротив, казах го на слуки. Господи, ще ми извините. Минутка само. Кейкът... Окей. Останете прав, господин Тюхчев. Моят шедьовър кейкът Донна Клара. Да. Това е. Подобно нещо може да се опита само тук в моя дом. Как постигате това съвършенство? Тази прелест? Тайно е това. Моля ви, бъдете милостива. Вашата възхита ме сломи. Ще ви запиша моя секрет. Много ви моля, ако обичате. Начинът на приготовление е доста елементарен. Да? Брашно, яйца и се забърква. Много интересно е това. Тайната, това са подправките. Да, а вие кои подправки вътре полагате в нещата? Карамфил и канела. Ще се справите ли? Вижте. Да, разбира се, аз като малък сам си правих кашички и халва от грипис. Представям си ви. Вече може да почнем. Още миг само. Режем. Още. Какво? Още нещо. И какво е то? Има нещо тук.
Ама... Ще попитам с извинение, господине. Де и как разбрахте, че имаме таквази глина? Видях наскоро по шините на едно файтонче засъхнала жълтакал. Значи има някъде по вас. Ей! Ей! Набито око. Ей! Ето е землището, господине. А глина, ковопаят е там. А глина, ковопаят е там, в гьола в ниското. Спипахлите, миличък. Горе кугите. Къде си? Не можеш ми избяга, И тази добра. Ми гърбълнуваш, драги? Или ти мръдна чевията? Вие сън ли сте? Или реалност? Госпожо, намирам се тук по принуда. По служебна обязаност. Аз не се съпротивлявам. Щом вие сте. Не се съпротивлявам. Добре, знам. Търсите ли нещо? Кое? Из къщата броди опасен човек. Не чухте ли стъпки? Някакъв шум? Не. Абсолютно нищо. Моят дълбок сън. Тогава простете на етикетното ми посещение, за което съжалявам. Заключете се после. Добре. И не се безпокойте. Аз съм наблизо. Да. Кой е? Аз съм Тюхчев. Влезе, влезе. Свършва се, приятелю. Свършва се. Нима,
Но кое? Голямата игра. Затваря се червеният кръг. Господи, цяло се тресете. Седнете тук. Ще ви дам нещо Не. успокоително. Аз съм удовлетворен. Везните се наклонят. Той се мята насам-натам и прави погрешен ход след ход. Не ви разбирам. Имах посещение, приятелю. Визави тет-а-тет. И знаете ли какво искаше той? Той искаше да ме удуши, да ме ликвидира. Вие заминавате? Няколко забравени изпита. Но по дяволите не мога да ви оставя след всичко той. Вие заминавате. С какво? Как да ви помогна? Заминете. С нищо не можете да ви помогнете, уви. Аз сам. Аз или той. Той. Или аз. Но кой? Кой е? Разпознахте ли го? Човекът с черната шапка. Служи, инспекторе! Служи, инспекторе! Има ли хора? Ей! Его де! Господин инспекторе, шефа се обади от най-горе. Да се събира парцалите, вика, и ресто. Той за мен ли? Тъй верно. Отзовавам го, вика. Край. Цайтнот. Напипал съм следи. В главата ми брамчат идеи. Противника е притиснат до стената и аз го виждам. Аз виждам как дига ръце. Но ти казват отгоре. Цайтнот. Аз пък думам, господин Тюкчев, да повикаме баба Гана. Гледа на шарен боб. Пролетес, моята шантавата, си за 3 не еде шала. Бабата хвърли боба. И тебе лъжа мене истина, каза. Шалът е за скрина. Отивам и верно бе, шалът паднал за скрина. Кмете, моята професия се обляга и ще се обляга само на факти и строгата логика. А ти фасул! Инспектор Тюхчев и фасул! Райкин Боб! Алабаш, не деш ли? Да, чакай, ясно. Какво изфакато е? Ваша милост, разпоредих за файтона. С извинение. Той за мен? Отгоре ми духват под опашката. И вие какво? Приготвили сте ме и тенекия, наверно. Та некадърник. Та идиот Тюхчев, нали? Нареждане, господин инспекторе. Рано е. Рано е още, миличък. Разпоредете. Освен в пайтона и 2 стражари с кирка и лопата. Въоръжени.
Бързо насам! Не отивай. Този парцел чие? Касай се за лодството. Именно. Чие той потрак, бе? Уловата, она е уловата. Имаме си една шанта в града, господин инспекторе. Кунка я викат. Не е вред жената. Да. Копайте тук. Какво? Делва! Делва с капак! Ея! И мазда хартийка под капак. Господа, тук, в тази делва, лежат милионите. Похитените от злосторника държавни пари. Лежи поантата. Разковничето. Самата гола. Трещяща истина. Отворете. И? Празна е. Съвсем нищо. Бележчица. Прочети. Аз такова без очила. Я не се втелявай, чети. И празна делва е главата на инспектора Тюх, господин Тюхчев. Чудесно. Уважавам такъв маниер и такова мило чувство за хумор. Подявалите къде изчезна блажата амбалажна хартия? Фърлих я. Май вятъра някъде... Намерете я. Бързо! Къде? Бега! Аз мисля, господин инспекторе, може да е суеверие, невежество. Но все пак, ако повикаме баба Гана... Ако още веднъж споменеш баба си Гана... И второ, ако не престанеш да спохождаш и тероризираш заподозрените с гнусното намерение да спипаш нещо от заграбеното, ще ти наблъскам мехура с олово! Погледни. Какво значи той? Шарки някакви. Нещастнико, шарки или писмо? На четмо мяза. Пет. Я. Как го схващаш ти? Заговор. План за таен заговор. Картечници. Карабини. 5 я. Той ще да е датата. 5 януари. Нататък. Бе. Така. Че. 5
Пече се. Работата значи се пече. Не е това. Не е това. Мама! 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 Господин Велизаре, арестувам ви за дръзко покушение върху местната популярна банка. О, какъв приятен трик и мил сюрприз. Тайде, ние нали си падаме малко шегобийци? Как бързах да ви зарадвам, приятелю, как бързах. Нося чудесни вести от столицата. Моят отец, господин баща ми е вече министър. А какъв подарък имам за вас? О, какъв подарък. Не пипайте. Ще говоря аз, след което ще ме последвате тия пранги на кунките. Интересно. Да чуем. И тъй, доде бяхме стигнали по пътя на нашите предположения? Престъпникът потъва в мрака. Да, потъва в мрака и погребва заграбената сума в полето, в кункиното лозе. Как разбрах ли? Жълтата пръст, приятелю, останала по шините на вашето файтонче и стъпките ви в калта от оная мрачна нощ. Защо в кункиното лозе? Защото кунка е смахната и вън от всяко подозрение. И тъй, парите потъват в земята и никакви веществени доказателства. Никакви ли? Една хартийка само от карамел лукс и пембян конец. И дявола не би се хванал за подобни улики. Дявола не би, но инспектор Тюхчев би. Господин Велизаре, отворете, моля, горното чекмедже от този шкаф. Ключа е във вътрешния ви десен джоб. Так познах. Да видим какво се крие там. Играта свърши. Вие също, господин инспекторе. Колко сте мъжествен. Аз само заради той няколко пъти с великодушие ви подарих живота. Но вие се оказахте безподобен нахал. Прочети молитвата си, нещастнико. Приятелю, мили приятелю, миналата нощ направих от скука една разходка насам и се погрижих за себе си. И тъй, какво се крие там? Пембяния пуловер, нали? И още карамел лукс. Почерпете ме. Мерси. Напоследък, кой знае защо, налитам на сладко. Вода? Мерси. Какво нещо? Нищо, никаква водица. Чиста и невинна, а в състояние да тръшне мигом два тибетски бика.
Тибетски бика, да, но инспектор Тюхчев не. Започнахте банално, с английска сол. Но какъв удивителен напредък в маниера. Сега останете тук и не се обръщайте. Минутка само. Съвсем случайно научих. Занимавали сте се с актьорство? Аз предполагам на посредствено равнище. Но за това пък сте умели отлично да се дегизирате. Завеста се вдига, господа. О, фата Моргана! Човекът с черната шапка. Смути кошмар в душата на бедния инспектор. Толкос. Театър свърши. Следвайте ме. Тоест пред мен. Моля. Слушайте. Айде. Напред. Надолу, надолу. Към мазето, любезни. Това е посоката ви. Там. Сега нагоре ще върви. Към оная врата. О, небеса! О, богове! Но ту е моята стая! Ау, Да приключим. А тук аз крия нещо, с което ще ви довърша. Влажната амбалажна хартия и таинствените стрички върху нея. О! Карамфил, канела, петейца. Тук следва нещо неразбираемо. Сетне. Пече се, значи. Консумира се. Да. Кейкът. Рецептата за кейка Донна Клара. Любимият ви семеен сладкиш. Опитах вече този кейк и мога да кажа, че бе великолепен. Как? Нима не ви поразих? Глупости. Глупости, господине. Пембян конец, бомбонини, амбалажни хартийки. Перчете се като поека, сам разбирате колко сте жалък. Парите? Къде са милионите, господине? Да. Прав сте. Пропуснах това обстоятелство. Защото го смятам за следствие, а не аргумент. Но щом настоявате? Те могат да бъдат на много сигурно до абсурд непредполагаемо място. В дюшека на моето легло, например.
Да. Те. Знам си го. А? Приятелю, кунките. Кунките? Не. Да. Да. Не, оле. Да. Да. Ало? О, папа. Как мина там това? Да знаеш само колко на време. Си инспектора. Да. Някакви усложнения? Той е тук, до сами мене. Предай му. Какво да предам? Аз го правя. Правя го главен инспектор и мой таен съветник. Момент. Господин Тюхчев, от днес вие сте главен инспектор и таен съветник на господин министъра. Честито, приятелю. Иначе ще го пратя на Или майка. какво? В кучика ще го забравя. Ще се върне къде? Да не ровим излишно в миналото. Това не разбирам. Кажи му... Папа, моля те, предай му лично. Дай. Да. Дай ми го той кучи си. Елате. Ало, господичо. Аз нямам време да се церемоня с вас. Инспектор Тюхчев, слушам ви. Ще слушаш и хоро ще играеш. Предлагам ви кариера, за която не си и сънувал. Нали, господин Съсел? Вземете каквото ви се предлага и покорство! Или искате да оскандалите едно правителство? Аз няма да допусна. Нашата власт няма да допусна това. Мисля, че... Не разсъждавайте! Това е забранено! Очаквам, ще оцените моя жест.
Кастинг за филм завършва с примка за блондин.